Ще има по още един ред, на 3 метра са. И тук има още. Това е от днеска. Това е отвънка, плюс това. И ето и това. Тези също. После и пода. Тук трябва да се махат тръби. И сме го заебали за сега. И това цялото е направено за 2 дена. Може да не се вярва, но е за 2 дена. Тук отдолу ще бъде мивката, тъй че не е кой знае колко голямо значение как ще е. И сега почваме и тази. И горе-долу ще я приключим. За сега. Това е от неделята. Всичко нивелири, мастари, каквото искате, това може да се сложи. И ето тия неща, утре би трябвало да ги приключа. И ето и тази страна. Стените са малко фрапиращи, но има още много работа. И така, още 3 етажа. Чао за сега.